С картонено сърце, с бомба от бонзай се бомбардираме по боен обичай и се убиваме с това, което правим, но не умираме, а само се гавим. В две различни стаи и предозираме с това, че ще забравим, но не заспиваме и без да се удавим ще се опиваме, че всичко ще оправим. Картонено сърце, с бомба от бонзай се бомбардираме по боен обичай и се убиваме с това, което правим, но не умираме, а само се гавим.